Официалната церемония в района на Шуменското езеро даде старт на дългоочакваната подмяна на магистралния водопровод, както и на част от канализационната система на Шумен. Вече имаме две разрешения за строеж, за реконструкция на част от канализацията на град Шумен и на част от водопровода на град Шумен. Знаете, че пред завършване е и пречиствателната станция за питейни води. Надяваме се скоро да започне работите и по довеждащия водопровод. И пожелавам всичко да мине гладко и в срок. 22-километровото трасе на водопровода ще минава близо до сега съществуващото. Започваме същинската работа по проекта. Знаете, че имахме доста казуси по време на изпълнението до момента, свързани с обществените поръчки, но тук е мястото да благодаря изключително на всички, които помогнаха в този процес да стигнем до тук и да имаме куража, че до края на тази година ще успеем да приключим с строително-монтажните дейности по всички обекти, които предстоят да се случват. Новият водопровод ще замени силно амортизираната и корозирала тръба, по която вече повече от 40 години Шумен черпи вода от язовира. Очакванията са най-после да се сложи край на непрестанните аварии и честото безводие. Стойността на целия проект е почти 127 милиона лева.